Хайде. Снимам. Снимай ли? Снимам. Нищо пусна го. Не, вземам само документите. И видява превишена скорост, сигурно. Няма го успех. Верно. Скоростта е писана. Там някакъв по стотинка. Ама вземам ги в момента или? Не, как ще ги вземем в момента? Това да не е България. Дай 5 лева бяга да ги греш. Няма такива работи. По общината бъде. Съдебе, че си взимат парите.